102-метрова арт-стена ни посреща на входа на София от новата година. Стената е дело на известни художници на графити, а повече за подготовката и посланието сега от Надя Хамдан. Стената показва златна верига, а с нея артистите искат да ни демонстрират оковите в модерното общество и иллюзията на свободата. Доста често хората си мислим, че сме свободни, а пък всъщност се оказва накрая, че не сме свободни. Това е Насимо. Познаваме го от друго негово творение. Ликът на дядо Добри, който той изрисува на един от панелните блокове в Хаджи Димитър. Този път Насимо, заедно с още няколко талантливи момчета, ни показват нещо по-различно. Стената е въпрос и има за цел да провокира въпроси в умовете на хората. Ти лично чувстваш ли се свободен? Все още не. Но работя в тази посока. Много неща липсват, особено в този свят, в който ние живеем, нали, който е прекалено материално обременен. Тук липсва най-вече духовното. Към момчетата от Urban Creature този път се присъединяват и други. Те самите се определят като хора, занимаващи се нерегламентирано с това изкуство. И се озвах тук, понеже отдолу имах творба, която реших, че мога да пожертвам в името на нещо по-мащабно и по-смислено като цяло. Посланието е, че понякога трябва някой, всеки един от нас, т.е. да пожертва нещо от себе си в името на по-голяма цел. Свободен е втората стена на Urban Creatures за годината, а първата е дело на Боско и се намира точно срещу моста Чевдар. Близо до мястото, където артистът е роден, а творбата му е посветена на тинейджерските му години. И знаете в началото на 90-те как беше живот и за това поколение как беше живота, и тази стена е посветена на този период от време. А хората, които живеят наоколо, си спомнят много добре този период и как изглеждал кварталът им тогава. Тук на гарата бюфета, помниш ли? Най-добрата наливна бира беше тук в бюфета на гарата. На времето, аз като ученик. За новините на Нова, Надя Хамдан.